Айде, хора, моите хора, спремите се, спремите се, спремите се, яко сега трябва да се спремиме. Давай, готов съм. Хора, бъдете готови да се сбием с Ритко като хората. Знаеш ли хората, че качиха клипа или написаха, че сме легендите на Оме ТВ, бе? Аз и ти ли? Да. Аз и бех сега лайв преди малко, ама изкучих го много скучно тази вечер. Първи път в моя живот толкова скучно да бъде нещо и ядосах се изкучих. Ама то нормално, а пък аз имам някакви проблеми и не мога да пускам Омето в моя YouTube канал, защото има много неща и не мога да го пускам. Не ми позволява да водя разговори. И водя разговори. Добре. Хайде хора, събираме се. 750 човека сме. Можем да пробваме. Значи, питам ви вас, готови ли сте, искам долу коментар да гледам да, да цъкаме яко на екрана и давайте да го бием. Можем да го направим. Така че давайте да загреем. Айде една битка. Ритко, готов ли си? Да, последвайте ме всички. Това за ми е нови профил. Нов профил ми е този. Айде хора, битката за давайте, сега, давайте няма сега. Няма да се давате. Цъкайте. Браво, бързо. Искаме даже да го слушаме. Давайте яко на екрана. Няма да падаме от Ритко. Давайте да видим кой е по-силният отбор. Давайте да видим кой е по-силният отбор с Ритко да направим една хубава битка. Браво, да давайте. Най-вероятно ще спи челлендж. 800 човека сме, готови сме, давайте да направим една хубава битка. Направо да размажем човека, да не знае какво става. Мелиса! Давайте, води ни само с 100 точки. Чакайте, давайте. Заключи тука. Батко! Ай ви излегвайте, луге! Айде, брат, на битка сум! Ако има нещо, ми помахай, защото там мютвам. Чули? Айде! Цъкайте, давайте да не победи, Цъкайте! Викай му, цъкайте! Цъкайте всички, цъкайте, последвайте ме, това ми е нов профил. В новия профил последвайте ме, който ме последва, връщам. Новите гифтери последвам ги, давай! Цъкайте всички! Цъкайте да победиме тази вечер, да го победиме този мангал! Да не пустиме да не поби. Давайте гилчета, пускате нещо голямо. Да не може да не пристигне. Давай дълто в педерас, изливай! Глям на кам. Бе, брат, ти излези. Брат, в обидка сум. Цъкайте. О, много нерви ми кладе тази вечер, дълто. Давайте, цъкайте всички. Абе, влези на TikTok, цъкай. Цъкайте! Да не пустиме тази вечер да не победи този мангал! Ще не победи ли? Няма да не победи. Цъкайте, последвайте ме, този ми е нов профил. Всички последвайте ме. Последвайте ме, тази ми е нов профил. Последвайте ме тази вечер 10 000 да стигнем последователи. Бързо, последвайте ме. Айде Македония, България, Македония, всичките заедно! Айде сите мои братя македонци! Давайте моите братя македонци да го победиме той! Давайте! Пушите нещо яко! А, ке не победи той! Давайте Македонио! Давай, пускайте, цъкайте! Последвайте ме, този ми е нов профил! Последвайте всички, той е нов профил, моя царио, банираха ми го. Не дейте да пускате да не победи. Последвайте ме, този ми е нов профил, последвайте всички. Последвайте, този ми е нов профил, давайте, цъкайте. Сега ще има битки с предизвикателства. Браво хора, ева да ви прам, защо пускате той мангал да не победи. Браво. Цъкайте. Зао, пускате той да не победи, нали? Браво за шапката! Давайте! Цъкайте всички хора, цъкайте и последвайте ме. Който последва и новите гифтери, връщам, бързо. Последвайте ме всички, давайте! Давайте, не пускайте да не победи, давайте нещо голямо с мотора, който пристига с голям гифт, последвам. Последвам, връщам, реклама правим с голем гифт, кой пристига. Давайте, цъкайте. Не пускайте да не победи. Айде да му даваме някое наказание да прави. Бързо.
Кай даун, кай даун. Цанмос. Цанмос. Ауз бул брат. Па кај даме те ви се јади, бе, друга, шо ме правите мајта би? Давајте, цкајте, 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 сега не пускајте да не победи. Сега, сега, давајте, давајте, хора, за последно. За последно. За последно, за последно, давајте, за последно. Не дејте, бе, хора, давајте за последно, бе. Последвајте ме, враштам, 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 последвајте, последвајте. За последно, за последно, за последно. Не пускајте да не победи, за последно. Цкајте за последно. Не дей да пускате за последно, давајте. Браво, мојто момче, давај, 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 давај. За последно, давајте, давајте. А, ништо, готови сме, готови сме. Умрехме, умрехме направо. Умрехме, готово, ебане, ебане, човеко, спирајте. Давај, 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 браво, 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 давајте, давајте, давајте. То, вин, по, а, ебах го, браво, бе, хора. Кво правиме сега, бе, мангал? Ей, цигарин! Ебах ти, цигарина, как виж го, бе, с... Гирай го, бе, с... Духай го, бе, мангал, духай го, бе! Добри сме, спирите, че те спирите! Ей! Знай всички, знай всички, че лапаш на мъжите, не дей макара да говоря глупости за неща, които знам. Не дей! Сега, сега, готов си, виж как те подих, на последно те победих! Спирайте гивчета, пускайте за, за следната битка! Майко. За следната битка оставете гивчета! Майко, за следната майко, битка майко. Пускайте! Сега наказание ще правиш, сега ще те давам наказание да правиш! Айде, казвай! Казвай! Сега тука, сега тука ще си пишеш... Какво да си пишеш, чакай! Виж кой да си напиша, давай го, пиша го, давай го! Чакай! Трябва да му го върне маняци! Сега тук ще си напишеш Берлин. Сега за моя човек, където гифта, най-големият гифт, където гифна. Сега, брато, ще, ще го караме да си напиши тук твоя профайл да си напиши. Ау, браво, маняц. Добра битка, браво, браво. Ето го сега тук, чакай, казва? За моя топ гифтър ще си напишеш Берлин 1 с 2 и. С чакай 2 да го видя как се пише, чакай. Берлин. За моя топ гифтър най-големият. Добре, добре, стой, стой. Стой! Браво, елата, моите хора! Ела да го последам, моят най-големият гифтър да го последам. Берлин, какво беше, бе? Последам е, мангал, казвай! Берлин е нов. Берлин е един, един. Айде! А така, Берлин е един. Браво, ела, ела за моите хора. Браво, моите хора, давайте. Ще правим ли втора? Да, да, правиме битки сега с наказания, ги правиме. О, хора, иска битки с наказание. Дайте да му покажем за какво става въпрос. Няма проблем. Написах ми си, ей ся, и той си напише на челото някой от вас. Ей ся, няма проблем. Мачкаме ли го? Щом сте казали, само казвайте. Мачкаме ли го? Добре, разделяме, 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 за да се вижда по-добре. Така по-добре ли е, бе, Ритков? Да, Берлин един, Берлин един. Топ, топ. Добре, сега, готови са хората, дай да направим още една битка. Айде, айде още една битка, давай, айде, давай, последвайте ме, хора, мутирам се, мутирам се. Цъкайте, мютваме го, давайте. Давайте, последвайте ме, цъкайте сега, али още един път да му даваме наказени, още един път не пускате да не победи. Давайте, много ви обичам, хора, много сме яки, ей. Много сме яки, хора, никой нищо не ни може. Не, у, много бе, бахме го, бе. Много сме яки, хора. Давайте, много сме яки, хора, много сме яки, заклевам се в дъщеря ми, много сме яки. Много сме яки, хора, много сме яки, много сме яки, много сме яки. Много сме яки, хора, много сме яки, заклевам се. Никой нищо не ни може направо, е, бахме го. Давайте, последвайте ме, това ми е нов профил со 70 000 профила, където ми беше, банваха ми го. Вземам, давай, давай, Берлин, давай, моето момче, много си добър. Много си як човек, моето момче, целувки за тебе. Всички да го последвате, Берлин един. Всички най-големият гифтер мой да го последвате, давайте. Мерси, мерси, Берлин, мерси, давай, давай да му даваме наказение. Това ми е нов профил, всички да знаете, стариот профил ми го банваха.
Банваха ми го старио профил. Давайте, цъкайте, цъкайте, сега с колата возим. Кай дао да му ге. Лапчина си в Расавита и то шо саш прекусно. Ир си кизе зиш ти, брат. Стой, брат. Ей! Давайте, моите хора, цъкайте и последвайте ме. Този ми е нов профил. Последвайте ме и давайте гифтове. Цъкайте и гифчета, попращайте да го победи. Сорея в битка съм чути, мамо. Витамин D6. Не. А вам от 14-ти ке оставаме вам. Не знам. Цъкайте, цъкайте, цъкайте всички. Давайте, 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 давайте. Не пускайте да не победи. Не пускайте, не пускайте, не пускайте. Направо да го направиме в мозъка. Брута, да, направо да стане. Давайте, давайте, давайте. Това ми е нови профил. Пускайте, пускайте, пускайте. Последвайте ме нов профил, нов профил, нов профил. Нов профил ми е това. Айде до 5000, 5000, 10000 тази вечер да докараме. 10, давай. Браво, Берлин, мерси за кроната да се знае кой е крала тука. Да се знае кой е крала тука. Давайте, хора, цъкайте, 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 цъкайте. Само цъкайте, той няма как да не стигне. За сега само цъкайте. Ако нещо му пуснат голямо, веднага връщаме. Давайте, давайте, само цъкайте сега и да ме последвате. Последвайте ме тази вечер. Айде, той е нов профил. Този е нов профил, нов профил е този. Давайте, давайте. Той няма как да не стигне сега вече. Той е много слаб за нас. Давайте, давайте, давайте. Последвайте ме, този ми е нов профил, който ме последва тази вечер. Ако стигнеме 10 000 последватели, правам на всички последватели реклама. Всички 10 000, заклевам се, ставам ги на стори. На стори ще ви качам в Инстаграм. Всички. Давайте, да. Той не стига ли? Давайте, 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 последвайте, цъкайте, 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 цъкайте. Да, от мапи Браво, мерси. Който ме последва, пращам поздрави. Тетка, долна черта 22, мерси за последванието. Съ Георгиев, долна черта, мерси за последванието. Машина Идризова, поздрав. Зеро, Фанк, Фанфук, мерси за последванието. Назар Трайков, поздрави, поздрави за Алекс 218. Поздрав за теб, Алекс, мерси, където ме последва. Поздрав до всички, които ме последват. Поздрав, поздрав, поздрав. Поздрав Чукур 208, поздрави. Поздрави, Чукур! Поздрави, Чукур! Поздрави! Поздрави за тебе, Чукур! Той не пристигна ли? Не пристигна той, хора! Кво правите? Напоследно сега! Напоследно давайте! Напоследно давайте! Кво правите, бе? Ще не убие, бе! Ей! Това е на муте, малката! Ще не убие! Кво правите? Ще не убие! О, Берлин, направо уби го, брат. О, Берлин, какво направи, брат, уби го. Той не знае къде се намира тази вечер. Тази вечер не знае къде се намира той мангал. Той мангал не знае къде се намира сега в момента. Берлин, пази да не му пускат нещо напоследно. Берлин, пази нещо напоследно да не му пуснат. Пазите, хора, нещо напоследно да не му пуснат. Пазите, пазите, пазите всички сега. О, Берлин, убихме го, брат, толкова вече нещо не става от него. О, уби ме! Уби ме! Уби ме той! Той ме уби сега! О, той ме уби! О, какво направихме? О, о. Давай! Пиши! Пиши! Аз не играм вече, чакай да те махам от тук. Не. Давай си нещо, пиши! Видя ли накрая какво стана, бе, мангал? Сега само. Сега само вкъщи да стигнам. Как ме поведи, бе? Как ме поведи, бе? Ти ядосах се. Ма как ти аз се ядосаш? Аз ти казвам, че тук само силни хора, бе. Как ме поведи, бе, ти? Само силни хора, някой да стане. Дишай ни, Сорая. Айде. Чакам те да си напишеш името. Оди, вземи един фломастер. Не го, ма той...
Той така се подходи към мене. Той знае, че ни ти си. Не е вече, ще прави викателство. Следвайте ме, този ми е нов профил. Ей, брат. Ритко. Хората казват, че да, те виждам, пък ти просто така си говорим, защото се познаваме, нали? Не, бе, брат, няма проблеми, ние си се познаваме за... За това, бай, където ми казваш, циганин ли? За това, да, където да, ми казваш, циганин ли? Те не знаят, че ние се познаваме и си говорим, няма филм. Не, бе, няма проблеми, какво аз не се сърдам, където ми казваш, ти циганин, няма проблеми. Абе, глупости, аз ще преди малко ти ви каза, така и аз да наричам, говорим си направо хора. Не, бе, няма проблеми, спокойно, спокойно. Сега ние с битки ще се тука, ще се ядосваме тука, сега ще ти кажем. Айде, айде, можем. Сега, сега решаващата... Бъдайте във всички Берлин, той ми е най-големият гифтер в момента. Най-големият гифтер. Може да последвате вие, да пимар леди, която прати накрая влака, която не си да оправи, е бахти. Ке возиш ме ли са да не сакам? Митко също, Кръсти Петров, не, Долу Слава, не, бе, кой... брутални хора, брутални хора. Хайде, сега ще е летата решаваща. Да, бе. Искам да знам дали сте готови и дали можем да го направим. Кво искаш да напишам? Кво искаш да напишам? Бим Лейди. Би, Б, И, М. Виша. Виша топа. Виж топа. Топ, топ ли? Топ. Виж, виж, виж топа пише Бимър Лейди. Напиши само Бим Лейди. О, не, много е голямо. Само Лейди ще пишам. Бим Лейди. Бим, Б, И, М, Лейди. Добре. Не е голямо. Давай. Айде сега, не можем да паднем. Айде. Решаващата битка е това. Трета решаваща битка ще направим. Само да си напиши името. Айде, хора. Бим, леди, така ли? Леди, леди. Чакайте, хора, чакайте. Цъкайте до 1 милион. О, много в дупки това. Чакай, не се търси. Значи, хора, искам да ви кажа изобщо да не се притеснявате с Ритко. Страшно много се уважаваме още от Оме ТВ. Страшно много уважение имам към него, както и той към мене. Никога не сме се дракали, никога не сме се карали, така че няма от кого се притеснявате изобщо. В смисъл, ние си говорим напълно нормално. Така че изобщо няма какво да се притеснявате. Наистина, аз изпитвам уважение към него, както и той никога не е показал неуважение към мен. Всичко е наред, хора. Всичко е наред. Тим, ха-ха! Имам си тим! Айде, хора, вече можем. 869 човека, готови сме за втората битка. Той си пише Лейди. И сме готови да направим третата решаваща битка. Третата решаваща битка. Топ си! Топ си, брат ми! Бим Лейди! Няма проблем. Ей, ще изявам, Мейсо Дур! Давай сега решавате, чъбичка!